Несебър е един от най-старите градове в Европа. Основан преди 3200 години от тракийското племе под името Месамбрия. Несебър е под закрилата на ЮНЕСКО. Старият град е включен в списъка на световното културно наследство заради уникалната си история и архитектура. Градът е известен като градът на църквите. Има над 40 църкви, останали от различни епохи – византийска, средновековна и възрожденска. Някои са почти напълно запазени. Старият Несебър е разположен на малък полуостров, свързан с новата част чрез тесен проволак. Атмосферата там е като във време капсула, кълдъръмени улички, каменни къщи и морски вятър. Несебър е бил важен търговски и пристанищен център. През античността Месамбрия е сечала собствени монети, доказателство за богатството и значението й. Можеш да видиш останки от крепостни стени и бани. Запазени са част от античната крепостна стена, а също и римски терми. Градът буквално е наслоен от различни епохи. Несебър вдъхновява художници и фотографи, благодарение на уникалната светлина, старинните сгради и морската гледка. Несебър често е използван за картини, филми и сватбени фотосесии. Слънчев бряг започва буквално на няколко крачки. Несебър е до един от най-големите летни курорти в България, но пази своята тишина и автентичност. Несебър е наричан перлата на Черно море заради своето разположение, история и архитектура. Името Месамбрия означава град на Мелса, тракийски владетел. Името се е променило през вековете. Месамбрия, Месамврия, Несебър. В града са открити останки от три епохи – тракийска, римска и византийска. Историята буквално се разкрива под краката ти. Несебър има уникален залез, който се вижда от старото пристанище. Често е включван в класации за най-романтични места по Черноморието. Старите къщи имат дървени горни етажи и каменни основи. Типичен стил от Възраждането, съобразен с морския климат. Несебър има едно от най-старите действащи пристанища на Черно море, използвано още от древните гърци. Градът е само 850 метра дълъг и 300 метра широк. Несебър има подземни водни резервоари от римско време, използвани са за събиране на дъждовна вода, напреднало инженерство за времето си.